От кухнята на заведенията. Всеки четвъртък в ритъмът на столицата. Радио София е това, което слушате, и ритъмът на столицата. В самото начало на днешната среща, както ви обещах, стартираме рубриката От кухнята на заведенията. Това е нейното второ издание. А всеки четвъртък тук при нас ще бъде Николай Коев от заведения БГ. Здравей, Ники! Здрасти, Краси! Да си жив и здрав, благодарим ти, че дойде. Миналият път тема на разговор с моя колежка беше италианската кухня, по-специално пицата. Днес обаче къде ще ни отведеш и за какво ще ни разкажеш? Да кажа първо бонжур, добър ден на нашите радиослушатели. Добър ден, да им кажем и във Фейсбук могат да ни гледат и на Life. Видео. Тоест, Life. Да, здравейте. Днеска ще посетим едно ресторант Вакуум и ще си говорим за метода на приготвяне на храната су вид. Аз за това поздравих на френски, защото тази технология носи френско име. Сигурно. Да, и е емблематична за прогреса на кулинарната технология през 20 и 21 век. Аз да ти призная, за първи път, като ми каза, се поинтересувах за тази технология, до сега не бях я чувал. Какво е особеното? Какво трябва да знаем за нея? И то първо да ви кажа, да, че тези хора, които го практикуват това нещо, Никола Вълев и неговата съпруга Савка, ми показаха кухнята и аз, честно казано, първоначално влизам вътре и това, което виждаме, е лабораторията на Декстър от анимационното филмче. Нищо общо с кухня. Някакви уреди, някакви цифрички светят, турбички, вакуумни, вани, термометри, сонди, физико-биохимия, кулинарна химия някаква. Бях изключително впечатлен. Не очаквах тези неща да ги видя. Чувал съм за сувид, обаче като цяло ме изненада много приятно това, което видях. И беше изключително атрактивно. Те ми демонстрираха абсолютно всичко. Как работи, как се приготвят нещата. И едно от важните моменти е, че наистина при тази технология храната се приготвя най-добре. Такива оттенъци на такова приготвяне може да се видят и в историята на конвенционалното готвяне. Това са примерно някои от слушателите, сигурно знаете, агне на трап или да, в готвяне в пеш. Това са такива процеси, които траят часове при да, постоянна температура. И... А тук използваме вакуумирането. Тук трика е, че влизаш и виждаш едни турбички, да, в които пъхаш месцето, зеленчуците, рибата и там другите неща. И те се вакуумират, плътно се вакуумират, почти на 100% вакуум, 99 и нещо. И сготвят се на определена температура за определено време, фиксирана температура, примерно телешко, 58 градуса, ери колко си часа. И накрая, след като е сготвена храната, тя се охлажда бързо. Хубаво е даже да е шоково да се охлади, за да може да се прескочи този момент на развиването на бактериите. Там салмонелоза, листерия и така нататък. Тия, да, които развалят храната. Затова е добре да се охлади и така приготвената храна е готова за следващия пас, който е, когато си поръчаш, да, те бързо е затоплят до примерно температура за консумация, да речем 40 градуса, и финализират с запичане във фурна или на тиган, слагат живите подправки, приготвят дресинга и ти сервират чинията. Да, т.е. вакуумирането запазва естествените сокове на храната, т.е. не им позволява да изтекат по време на обработката и така става съответно месо или нещо друго, което приготвяме, по-крехко.
Може би. Аз не знам, не съм опитал още. Ще отида в ресторанта. Може така да се каже. Тънкият момент е да се поддържа точно определена температура. Те затова се пускат и едни сондички вътре в самото месо, ако е по-дебело, нали, да, за да се провери. Едни иглички се боцкат, за да се види точно в средата температурата на месото. Аз, например, го питах, понеже беше много сложно всичко, което видях. Почти нищо не можах да запомня конкретно, но питах Никола Вълев, майстор-шефа. Да, викам, Ники, каква е тайната на готвенето по метода на сувид? И той ме гледа, усмихна се. Защото няма тайна, такова нещо като тайна, но той ми отговори така. Значи, според него, тайната се вижда в приготвянето на сухите меса. Да. Защото, примерно, точно тия... заешко. Пилешко, пуешко, патешко, някои дивечови меса. Не, те, които са по-сухи, при този начин на приготвяне, храната става перфектна. Те са сочни. Няма го този момент на сухота. И ти ги опитваш и направо не знаеш къде си. В смисъл, не можеш да ги познаеш тия... Да. Тия продукти. Всички храни, които се предлагат в това заведение, са направени по тази технология. Субит. Те са маниаци. Да. И двамата. И Никола Вълев, и Савка, и двамата са маниаци. Той много чете в интернет. Негов фен е на Ерве Тис. Това е някакво... чудо в кулинарната химия. Нали? Той следи неговите стати. Постоянно експериментират, тестват разни неща. Вицове имаше, ми разправяше някакви пълни смешки, как хората си готвили в пералната машина, щях да кажа, в миялната машина. Защото на миялната можеш да изложиш, например, на 50 градуса и си правиш турбичка, пъхаш си месото вътре, макаш въздуха, мяткаш го в... пералната, в мялната. И чакаш определено време и си изготвяш, нали? Смешки и закачки. Нали? Но не така и в кухнята на Никола Вълев, не в такива уреди, нали? Специални си имат те. Аз ти предавам, ако искам да чуем какво каза той, специално за нашите слушатели пред теб. Неговия поздрав, да, за драгите слушатели. Поздравявам слушателите на Радио София, желая им много здраве и също така много и приятни кулинарни изживявания. Благодарим на Никола Вълев. Със сигурност трябва да го посетим, да ни покаже технологията сувид или вакуумно така обработка и приготвяне на храната. Аз се сещам за един цитат от Дъглас Адамс. Тук съм си го записал, ще го прочета. Да. Историята на всяка велика галактическа цивилизация преминава през три различни периода – оцеляване, любознателност и изтънченост, известни като периодите как, защо и къде. Например, първия период би могъл да се характеризира с въпроса как да се нахраним, вторият с въпроса защо се храним, а третият с въпроса къде ще обядваме. Шигаджията Дъглас Адамс. Казвам го не случайно, защото тук говорим за храната не като за наяждане, тук говорим вече за преживявания. Това е удоволствието, темата. Цялостно да хапнеш тази храна. Преживяване. Не просто да се наедеш, да хапнеш, а ти вече отиваш на съвсем друго ниво. На съвсем друго ниво и това е място, този ресторант е точно такова специално място, където ти... Там всичко е бяло, хубави, много хубави беличини. Такива, които аз харесвам, изпъква храната, цветно се вижда като се сложи и много добре стои. Те имат много страхотни фотографии са направили, имат на сайта и на нашия сайт. Да, и на Facebook страницата тук в случая на Радио София ще видят част от нещата. Те са едни мои лаишки снимки. Но на оригиналния придобиваме представа. Да, да, снимах уредите. Те много ме впечатлиха. Много ме впечатлиха уредите. Бяха феноменални. А само пък след малко музика нашите слушатели ще могат да участват и в нашата специална игра, която правим и ще могат да си спечелят общо взето куверт за това заведение, за което ти ни разказа и съответно да отидат и да пробват на място тази храна.
приготвена във вакуум. Да се вакуумират. Абсолютно. А ти оставаш с нас, за да ни помагаш в това начинание, т.е. в играта, която стартираме. Да, и изтегля победителя. Добре, благодарим ти. Това е Николай Коев. Той остава с нас от заведения БГ. Само след малко вие също не сменяйте частотата, за да разберете и какъв въпрос ще ви зададем. Ако сте слушали така внимателно нашия разговор в момента, със сигурност няма да ви затрудним. Ако пък не, ще имаме някой друг жокер за вас. Да, но така или иначе останете с Радио София. Само след малко стартираме и нашата наградна игра.